Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Изключително интересен събеседник по много важна тема. 78 години от ядрената бомбардировка над Хирошима и Нагасаки, които се случват съответно на 6 и 9 август. Юлиана Антонова Мората, с нея ще поговорим за това каква е днес Япония, 78 години по-късно, след двете ядрени експлозии, които според различни оценки, освен естествено мащабите, пораженията и човешките жертви, а и белезите върху обществото, японското общество, мнозина смятат, че те фактически слагат край на Втората световна война с капитулацията на Япония. Знаете историческата не точно ирония, но шега, че войната започва, Втората световна започва на 1 септември и завършва на 2 септември, съответно 39-та и 45-та година с капитулацията на Япония. С Юлиана Антонова ще обсъдим днес Япония, днес 78 години по-късно, какво се случи през тези години. Разбира се, правя препратка и към потенциални бъдещи епизоди, свързани с събеседничката ми тази вечер, свързани с Япония в международната политика днес, Япония в контекста на втората по големина ядрена авария след тази в Чернобил. Но това са теми бъдещи с развитие и разбира се, когато имаме информационен повод да проведем разговора с моя събеседник. Контракоментар започва. Знаете, че контракоментар може да стане по-влиятелен, по-популярен, по-достъпен, ако вие сте активни на канала, т.е. споделяйте видеото, пишете коментари. Аз с интерес чета вашите отзиви за съдържанието, за мнението, за тезите, които моите събеседници и ваши гости всяка вечер изразяват в ефира на Контракоментар. Сложете по един лайк, ако видеото ви харесва, поканете свои приятели да го гледат и я се абонирайте за канала. Колкото по-активни сте, толкова по-голяма е вероятността YouTube да предложи съдържанието на хора, които още не са стигнали до Контракоментар. Вашата подкрепа за канала е изключително важна. Проектът съществува и не изчезва, не слиза от ефир. Благодарение на вашата подкрепа, тя може да бъде оказана през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията членство в канала или membership, както и като ползвате другите две възможности, супер чат по време на живото предаване или когато гледате на живо епизодите и опцията супер тенкс, когато гледате епизодите на запис. Мои партньори, знаете, са и рекламодатели са културния център G8. Освен това, контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. G8 е център, място за европейско художествено независимо кино. Вижте техния рекламен спот, те се намират на улица Гласна номер 8 и след 60 секунди започваме разговора с Юлиана. Ето ги G8. Това бяха G8. Ето я и моята гостенка, и ваша гостенка тази вечер, Юлиана. Здравейте! Добър ден е при вас! Да, при мен е добър ден. Благодаря за това, че... 2:30 е през деня. 6 часа, да, 6 часа разлика. Затова правим и разговор на запис, тъй като ако го направим на живо в нормалното време, когато е контракоментар, при вас ще е около 3 часа през нощта. А това далеч не е удобно време за интервюта и за разговори. Благодаря за това, че приехте поканата. Наистина годишнината по-скоро трябва да бъде отбелязана подобаващо. Надявам се, че ще... Да, за секунда прекъсна връзката. 78 години от двете атомни бомби, хвърлени над Хирошима и Нагасаки. Да започнем разговора наистина с това, че в японския език има дума, която обозначава оцелял или засегнат от атомна бомба. Разкажете малко повече за този термин, ще го нарека аз. В японския език наистина има няколко думи,
които все повече се приемат от целия свят, защото няма единствена дума, а има обяснение за нея. В случая става въпрос за думата хикапуша, което означава, както вие казахте, оцелял от атомна ядрена бомба. Много малко са хората и единици са оцеляли и засегнати от атомната бомба, която е пусната на 6 август 1945 година и респективно на 9 август над Нагасаки. Хибакуша е интересна не само като смисъл дума и не само като значение. Интересът идва от хората, които са останали през миналата година, 2022 година, се оказва, че оцелелите са 122 000 души, Все още които живи. имат средна възраст 85 години. Винаги са ми били интересни по две причини и винаги съм изпитвала изключително тъга, когато съм се срещала с такива хора, защото един от тях е бащата на моя син, Шимизу, японец, който, забележете, е роден на 6 август, няколко години след бомбардировката. Изключително, разбира се, знае какво се е случило в течение след нататък годините, защото има роднини, които също са засегнати. Освен това, добър семейен приятел е световно известният дизайнер Исей Мияке, който даже физически е пострадал от атомната бомба и е бил 7 годишен, когато се е случило това над неговия град Хирошима. Така или иначе, това са хора, които по стечение на обстоятелствата са се случили да бъдат там, родени там, израснали там и не са загинали веднага, но има няколко думи, освен тези за оцелели от ядрена експлозия, които навяват още по-сериозна тъга и съм слушала, когато те разказват, а именно, че има дума, която изразява ядрена сянка. Тоест, човек, който върви и в един момент изчезва напълно и от Да. тялото му остава само една сянка. Това Това са е тези много трудно да силуети си представи. по останалите фасади, части от стени на хора, които буквално са били изпепелени от температурата високата и от Точно взрива. така. Именно. Както и последвалите по-нататък, така наречени черни дъждове. И когато чуеме Black Rain, черни дъждове, ние винаги си представяме тези два града и разбира се, пострадалите от ядрената експлозия. Самите те, роднини, близки, целият град и извън града, някои са били в радиус на повече от 2000 метра, и въпреки всичко не са могли да се спасят, вървейки до такава степен са усетили, нали, ядрената експлозия, че дрехите се впиват в тялото и сега, когато насрещи ни разказват какво са усетили и какво е било, ние виждаме тези черни петна по ръцете, по краката им, Да. където се виждат части Белезите от тялото, от изгаранията. белези, да, които не могат да бъдат изчистени с никаква съвремена, в кавички, изчистени с никаква съвременна медицина, а освен това те и не желаят, защото това е едно напомняне за най-тъжния ден в Япония. Днес е 9, както знаем, 9 Да. август и вече се състоя церемонията по отбелязване на 78 годишнината в Нагазаки. Вторият град, който е бил бомбардиран, първият от бомбата момче, Литъл Тони, и втори Литъл Бой, и следващата, т.е. Биг днес, бой. 9 август, Фет Бой, Фет бой, дебелото да. момче. И за първи път от 1963 година не се състои навън на церемонията. Министър-председателя не присъства, води се от кмета на града, господин Сузуки, който е с изключителен авторитет. И това, което искам да отбележа, за много хора, специално мои сънародници, не само в България, а и навсякъде другаде,
които казват, ами не са чак толкова много хора, малко им е било, не са чак толкова много, които са били засегнати. Ами това не е вярно, защото когато почине член от семейството, дете, син, майка, баща, тогава ние скърбим много, а когато си отидат над 60-80 хиляди души и прочие, тогава тези загинали стават просто една Да, статистика. това е добре познат феномен при автомобилните катастрофи, сериозна тема в България. Един човек, роднина, близък, познат е трагедия, а стотици или хиляди дори загинали по пътищата е статистика, която следим по новините единствено. Вие повдигнахте в отговора ви на първия ми въпрос два интересни нюанса. Аз ще си позволя да се отклоним за секунда, но Да. казахте около 100 и няколко хиляди души оцелели, които в момента преживели, не в последствие, които Да. са над 85 годишна възраст. И второто нещо, Някои от което тях са казахте, малко по-млади. да, второто нещо, което казахте за бащата на вашия син, който Да. е роден няколко години след това. Да. Много висока средна възраст в Япония. Това е проблем за България, високата смъртност и късата продължителност на живота. Да. Интересно ми е и ще си позволя наистина да се отклоним за малко от темата, но Да. това е показателно. С над 100 000 преживели на 85, около 85 годишна възраст. Как си обяснявате тази висока продължителност на живота в Япония днес? Те причини са не една и не две. Много са и пиша за тях. Даже имам в една от книгите История за дълголетници, среща Да. с 94 годишни хора. Много са причините. Това наистина е една много хубава тема и ще продължа да Да. пиша за нея, защото силно ме вълнува. И аз съм вече възрастен човек и също не ми е безразлично дали ще си отида днес или след 10 години или след 20, Да. но Да сте жива и дълголетието здрава дълги наистина години е. да разказвате за Япония. Благодаря ви. Ще ви кажа следното нещо. Много са причините, но, например, една от причините, казвам, още в първата книга я засягам, това е здравеопазването. Тоест, когато аз ще отида в болницата, защото нещо не съм добре, неразположена съм или има нещо смущаващо при мен, ще седна, нали, на пейката, за да ми дойде номерчето, защото вече съм си взела номер. До мен може да е най-голямата тяхна световна звезда, може да бъде тенисистката, която е световно известна, или може да бъде някой от парламента. Няма значение кой е. Ще седи кротко до мен и ще изчака. И въпреки че аз съм възрастна, а до мен може да седи някой 30 годишен или някаква супер известна звезда, 20 Да. годишна, никога няма и да си помисли да влезне преди мен, колкото и да е ангажирана, защото те са наистина млади хора, живеят с Заети, темпо, ангажирани, ангажирани да. са. Ангажирани са и въпреки всичко няма да им мине през ума. Второто нещо, когато влезна при професор или при лекара, който ще ме прегледа, той се отнася към мен със същото уважение, с което се отнасял, когато аз съм отишла за първи път в японска болница в 1995 година. Тогава аз отидах за първи път в японска болница, защото започнах да кашлям. Кашлицата продължи повече от една седмица и така се озовах в болницата, за да попитам какво е положението. И интересното е, че за втори път отивам тази година, 2023 година. Значи помислете си колко години са от 95-та до 23-та. Да. Казах си името, казах си кога съм родена. И Той той кликна извади на историята. компютъра. Да. Да, но знаете ли, 95-та година аз не съм знаела, че ще живея в Япония. Не съм знаела, че ще се върна в тази страна. Аз съм била една чужденка, която съм отишла и съм поискала помощ И сега, при 30 години изкапочи. по-късно, почти 30 години по-късно, има архив, история на вашата медицинска история, която се пази там. Не Разбирам ви, само да. това, но е записано какъв медикамент ми е даден, който аз закупувам от самата болница, от аптеката. Това трае една седмица, нещо много леко, което щади всички органи, защото ако те ми дадат нещо силно, което аз няма да понеса, Да. тогава ще се наложи да отида при друг специалист и този лекар трябва да се извини на своя колега, че му праща пациент, защото не е успял да го излекува както трябва и с каквото трябва. Разбирам ви, Ето да. защо много внимателно се предписват лекарства
И тук следва да се извиня на моите приятелки, които понякога ме молят да им купа някакво лекарство за някаква болест, доста сложна или каквато и да е, защото няма медикаменти в България за тази болест. Да, В да. Япония няма аптеки, има дрогерии, откъдето вие може да си куп... не може да си купи дори аспирин, но може да си купите шампуан, крем за лице, туалетна хартия и прочие. А единствено лекарство може да получите от вашия лекар, лекуващ, няма джипита, може да отидете в болницата, която е, да речем, близко до моя дом, има болница, в която се лекуват хората от парламента. Случайно е много близко до нас. Да. Тоест, дали са те и дали е друга болница, мога да отида където искам, по което време искам, Включително и и за, същите примерно, тези аналгин данни за ще глава. излезнат. Включително и аналгин за глава, примерно за главобол. Именно. Именно. И Разбирам. заради това Добре, искам да ви да. кажа, че Да. ако има лекарство, Теленол, да речем, лекува главоболие или така нататък, предотвратява някаква грипна инфекция, начало на зараза или пък на вирусна инфекция, или да речем някакъв друг медикамент, сигурна съм, че те ще изберат японския медикамент, японското лекарство, защото то е най-щадящо. Да, Тоест, да. измислят лекарство, което да е щадящо за организма, не само да те вдигне на крака за момента, а да може наистина да те излекува и Разбирам да ви. наистина да няма вреда. Но Добре. по-интересното това, Да. което казвам и приключвам тази тема е Да. следното нещо, че продължителността и дългият живот единствено се дължи не на друго, а на отношенията на хората един към друг. Виждам моя малък внук Джуджу, който е на 4 години, как е възпитаван още от бебе да не пречи на другите и да навлиза в параметъра на другия човек. Тоест отношението, това, че когато влезнеш в магазин и това го пише една продавачка, се клани 230 пъти на ден и моя съпруг възрази и каза, о, не, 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 много повече пъти. И някой казва, о, байган, чак пък толкова да ми се кланят, няма нужда. Ами не е Да. вярно това. Фактът, че някой е Разбирам. услужлив, усмихнат, това даже да не си разположен, даже да не ти е добре, Те, да, те започваш да се предразполага, чувстваш да. по-добре. Разбирам. Ще излезем от сферата на научната фантастика за България, нали, един такъв тип общество. За нас е много трудно постижим на този етап. Ясно е, сигурен съм, че следите новините, информацията, какво се случва у нас. Да се върнем на... Тя не е по-малко сериозна, но ми се струва е доста по- травматична за самите японци тема. Над 100 000 души оцелели, десетки хиляди жертви тогава, за буквално секунди по време на взрива. Отношението към оцелелите, към тези хибакуша, както ги нарекохте, днес, 78 години по-късно. Преди да кажа какво е отношението към хибакуша, искам към тези оцелели хора, искам само да върна лентата малко Да. назад и да кажа, че след бомбардировката 45-та година е имало хора, които са оцелели и са били на възраст, които вече работят, 20-30 годишни и прочие. Интересно е, че никой не е искал да даде своята дъщеря на някой оцелял, който от тези два града. В Япония съществува това, един вид сватосване, има си Да. и дума за това, запознават ги, ако те се харесват, Да. създават семейство. Такова нещо представа за тези два града, защото всеки се притеснява, че ако булката или жената, която от тези два града, няма да може да има поколение или ще бъде болна, и момъкът завинаги ще бъде един болногледач. Да. Сурово е да си мисли, грозно е да си мисли така, но това е факт и много хора от оцелелите разказват такава опитност. Така че това е една част от времето, което е било след 45-та година. Трудно е било за тези хора да създадат семейство. Другата тема, която е също не по-малко маловажна в онези години, бих казала, 45-та и края на 40-те години, е, че е било много трудно да си намерят работа. Разбира се, Япония се възстановява след бомбардировките, Токио бил абсолютно бомбардиран също,
и всеки трябва да работи за своя залък хляб, но почти никой не иска да наеме работник, който от тези два града, защото отново причината е същата, че той не може да изгони от своето семейство, защото и тогава и сега се смята, че фирмата или компанията или мястото, където работиш, е едно голямо семейство и нямаш право да го изгониш за това, че той проявява признаци на сериозна болест. На Трябва лъчева да болест, да. научиш и да продължава той нататък, докато наистина почине, докато наистина си отиде този свят. Едва 56-та година, значи 11 години по-късно, тези хора създават своя общност и започват да се борят за своите права, по какъв начин, единствено от град на град и от село на село, те разказват какво са преживяли. А хората не са безчувствени, хората знаят какво е станало, свидетели са, но друго е когато застане един човек ранен и когато го виждате и знаете, че той е загубил цялото си семейство, а той възрастният е оцелял, но се пита и защо. И така, година след година, тези хора започват наистина да намират своето място в обществото. Държавата започва все повече да обръща внимание на тези хора, като неписан закон, че трябва да бъдат приети на работа и немалко учители има, които започват да преподават странния предмет по онова време, който се казва мир и искаме мир. И в него по този предмет той разказва какво се е случило и че единственият начин е да се победи и да няма никога повече ядрени бомби, е да знаем какво е всъщност значението на думата мир, да живееме с тази дума, да я усещаме, а това може да стане с другата дума, която най-често се среща при японците, не омраза, не омраза към американци или към когото и да било, а с думата покаяние. Наистина Япония е една малка страна, тръгнала да воюва срещу голяма страна и Труман решава, Момент, че трябва това е важен. наистина да бъде сложен край на войната, иначе японците ще унищожат според тогавашния военен министър, който е бил, се е казвал Стимсън, щяли се да бъдат унищожени над 1 милион според него, вярно ли или не, американски войници. За да не се случи това нещо, те бомбардират. Много страни, да не кажа всичките, са били против това решение, но вече било късно. И Да. когато бомбата, нали, е спусната над Хирошима и Нагазаки, страните упрекват Америка. Единствената страна, която обаче не упреква Америка, а стиска зъби и мълчи и страда, е Япония, защото Самата наистина те Япония. смятат, Това също е важен. Да. да. Довършете, смятат какво? Ами те смятат, че наистина не можеш да изкупиш една вина с омраза. Не можеш, когато твоите близки или роднини или държавата с нещо е провинена, а ти да отговаряш на тях с чувство на войнолюбство или Да, с това, че да, трябва да да. продължиш да се биеш, да се бориш и ти нещо да направиш, за да отмъстиш. Точно. Отмъщението не може да даде живот. Точно. Отмъщението само лишава хората от живот. И до 45-та година Хирохито, който или Император. тогавашният император, всъщност е смятал, че имат божествена власт. Мине няма божествена власт, не е с божествено потекло. Тогавашният император може да си въобразява това нещо, но сегашният император, който е един млад и образован човек, мисля, че няма и 60 години, е завършил в Англия, в най-престижния университет, съвсем земен човек. И въпреки, че те имат своя религия, която е основната религия на Япония, шинтоизма, те не Шинтоизъм. смятат, че произхождат от богинята Аматересо и от нейните сълзи са Това е създадени днес. всички Това е днес, острови и да. така нататък. Те смятат, че са хора като всички останали и трябва да дадат даже с това поражение и с тази скръб, с тази тъга, с това, което се е случило в онзи страшен 9 август и 6 август, трябва да дадат пример на останалия свят. И не случайно в речта на
Кишида, министър-председателя, в неделя на 6 август, нямаше заклеймяване срещу Америка и не е вярно, че се е говорило срещу Путин и така нататък. В речта ясно и точно беше казано, че трябва да се прояви смелост. В днешната реч по същия начин да се прояви смелост и да се тръгне към пълно ядрено разоръжаване и да няма атомни бомби, заплахи с атомно оръжие. Това е което всъщност смята Япония и така смятат младите хора, така смята и правителството. И така смятам и аз, която прибивавам в момента в Япония. Също интересен акцент или нюанс така вкарахте във вашия отговор. Аз съм впечатлен съм наистина от това разбиране, това общностно на обществото разбиране. През думата покаяние, която символно, да го кажем така, използва се символно за събитията и историческото наследство на 6 и 9 август 1945 година. Покаяние не е примерно обвинение някакво, не самосъжаление, а именно покаяние. И тук наистина паралела, който направихте, е важен, защото това е валидна историческа теза. Мнозина смятат така наистина, че ако не е била използвана ядрените бомби, ако не са били използвани тогава, войната щяла да се проточи и наистина е ставало въпрос за потенциално много повече жертви и от двете страни, и от японска, но най-вече от американска. Доколко това е за вътрешна употреба, политическо извинение на американците, е въпрос на съвсем отделен исторически разговор, разбира се, и анализ. Но искам и се малко повече да кажете именно за това усещане, това разбиране през тази дума, покаяние. Да се покаеш за нещо означава да осъзнаеш и собствената си отговорност. Поне аз така разбирам тази дума. А когато говорим за атомните бомби над Хирошима и Нагасаки, на мен някакси трудно ми се вързва. И аз смятам, че у нас, примерно, последното чувство, което би обзело някой българин, хипотетично говоря, това е чувство на покаяние. Би имало гняв, би имало, дори ако щете, желание за мъст, за реванш или нещо от рода. Покаянието е много силно чувство. Лично, персонално, насочено към навътре, към вътрешния душевен мир на човека, а не към опонента от среща, който ни е причинил някакво зло. Кажете малко повече за покаянието. Вижте, много можем да говорим на тази тема, защото преди всичко е в християнската вяра и религия се говори изключително много за покаяние, защото ако ние не поискаме прошка, ако ние не живеем с чувство за покаяние, ние няма да бъдем оправдани. Оправдани, нали, нашата вяра не означава нищо, означава една нула. Не може да се строи една държава, да се строят градове, да се създават деца, училища, живот, живот с главна буква, ако няма това покаяние. Когато си сбъркал, децата още от най-малки се учат на това извинявай. Не случайно и в Библията пише, че малко е да кажеш един път извинявай, малко е да кажеш един път благодаря. И тези думи са наистина застъпени много в японската реч и в японското възпитание. И е важно това нещо, защото в един японец не може да расте ей така, както му харесва на него, защото иска да бъде свободен. Ами той пак е свободен, но той трябва да се слушва и се вслушва в думите и съветите на родителите си, в думите и съветите на своите баба и дядо, на своите съседи, на тези с които общува в училището, на своите преподаватели, след това на своите работодатели и така нататък. Какво искам да кажа? Не можем ей така, защото на мен ми е много приятно и тъй като са починали баща ми, майка ми, брат ми, сестра ми, дядо ми, целият ми род, аз да взема оръжието и първият американец, който видя, да отида и да го застрелям или да го наръгам с нож или не знам още какво. Има много интересно мое посещение в Хирошима, когато отидах, писала съм даже в разказа си в една от книгите, и там малки момиченца са на училищна екскурзия заедно със своята учителка. Тук ми направи много сериозно впечатление, че всички дечица бяха застанали с двете си ръце пред гърдите, скръстени и се допрени една до друга и се молеха. Те се молеха и се чуваха думите съжалявам. И аз затова се заслуших, казвам, за какво могат да съжаляват тия невръстни деца?
Ми те съжаляват за загубата на близките си, защото няма дете, което да не е загубило близки по време на тази бомбардировка. Но те не искат повече да има такава. Учителката беше до тях и в този момент аз чувам английска реч. Двама млади американски туристи, момчета, младежи, може би са били студенти, застанаха до мен и си говорят, че парка е толкова огромен и те не знаят на къде да тръгнат, за да намерят изхода. Освен аз, това нещо и този въпрос и така това колебание явно е чуто от тяхната млада преподавателка, която разбирам, че знае английски език. Без да смути останалите деца, цялата група, които аз съм снимала и съм сложила в книгата си снимката, тя се приближава до две момичета и им казва тихичко на японски език: бихте ли извели двамата американски граждани до изхода на парка? И те кимват с глава, няма ма защо, ма за какво. В този момент те се молят най-искрено. Едното те плаче, и аз съм го снимала дори. За съжаление, нямам право да правя такива снимки, но бях потресена наистина. И тръгват с двамата и казват: ние ще ви изведем извън парка, което и правят, и тръгнаха и са вървяли доста време, за да могат да помогнат. Тоест, това е един дребен пример, с който искам да покажа Че как няма децата омраза. биват възпитавани, учениците, не в мъст, не в злост, не в това да говориш и да търсиш обезателно в съвременния американски младеж, защото е дошъл с фотоапарата там да види парка и да види къде точно е пусната бомбата. Не, те са възпитани, че трябва да бъдат наистина толерантни. И аз мятам, че това покаяние е свързано с тази следваща дума. Думата е морал и толерантност. Не може, както казва Мартин Лутер, да измиеш и да изчистиш омразата с омраза. Омразата може да бъде изчистена само с любов. Не можеш да изчистиш тъмнината с тъмнина. Може да бъде изчистена само със светлина. И аз мисля, че наистина тези хора си дават много ясна сметка и чрез своята религия. Те не са, отварям скоба, твърде религиозни и вярващи. Храмовите са по-скоро обект за ей така да отида, да се разходят сред красивите дървета, алеи и прочие, да се помолят, но не обязателно всяка седмица или всеки ден, може да Да. е един път в годината или когато има някаква сериозна причина, изпит или някаква неосъществена любов или драма в живота им и така нататък. Тоест, те наистина не е причината. Те казват, това е самурайския меч, това е самурайската, нали, възпитание. Не мисля, че е самурайско възпитание. По-скоро е възпитание в човещина, в това, че тези японци, които наистина са пострадали, трябва да се впишат в останалия свят и да живеят. И с нищо тези млади хора не са виновни, че някога войници, генерали, слушайки императора, който дава наистина разпоредба и нареждане да тръгнат и да се бият и даже да умрат за родината си, ами това вече го няма, защото в тяхната конституция има и член, в който се казва, че Япония няма право да има ядрено оръжие, Да, няма право да произвежда, няма право да има войници, те нямат армия. Нямат войници и никога не са имали от 45-та година насам. Някои казват: о, леле, те са един разграден двор. Ми аз не мисля, че са разграден двор. Аз мисля, че това е един пример за останалия свят, когато министър-председател или когато днес кмета Сузуки каза: нека имаме кураж, имайте смелост, нека вървим в посока всички, не само 92 страни, а и оние, които притежават ядрено оръжие, да се откажат от него. Така светът ще оцелее. И е факт, Путин не беше конкретно споменат, но беше казано, че не може да има заплаха от страна на Русия, че ще употреби ядрено оръжие. Дори самата употреба на тази дума, заплаха, Да. всява вече ужас в хората, защото отново си спомнят за ядрената сянка. Отново си спомняме и Черните виждаме дъждове, да. и черните дъждове, и онзи незабравим филм Хирошима. Да,
Аз, докато ви слушах, си спомних за един, може би, един от най-красивите военновременни паметници, паметници военни, в Вашингтон, мемориала на американците с японски произход, една Да. изключително красива птица Феникс. Там обстоятелствата са по-различни, той е свързан с репресиите срещу японците след нападението в Пърл Харбър, ако правилно си спомним историята. Очевидно е, че Япония и Америка могат да бъдат дадени като пример за едни нормални сега дипломатически и политически отношения, въпреки тази вражда през Втората световна война, довела до събитията преди 78 години, ядрените бомби над Хирошима и Нагасаки. Вашия съпруг е японец. Стана дума Да. за него няколко пъти в разговора. Той е косвена, простете за израза, жертва, нали, на бомбардировките. Интересно ми е през него, през неговата личност, отношението на японците към американците. Независимо от това, че е роден години след това, но вие самата казахте ни, че и той е засегнат от последиците от този взрив, социалните последици от този взрив. Отношението на средностатистическия японец към средностатистическия американец. Ще кажа, съпругът ми е около 60 годишен мъж. Той, това е много важно да кажа, като ученик, както и много ученици, мои са ученици в немската гимназия или от моя квартал около улица Веслец, това е централна банята в София, Ама аз всички самия се съм живял, увличаха. израснал на улица Веслец. Аз самия съм живял на улица Веслец, между другото. Така ли? Ми, значи Да. сме съседи. Ето още един Били сме комшия от съседи, мен. да. После ще Да. обсъдим, да, на Да. кой номер аз Искам съм да живял, кажа, да. че по това време по-голямите от мене момчета, т.е. това са випусници на моя брат, по-възрастен от мене, или моите, нали, на същата възраст младежи момчета, се интересуваха много от музика. Дялкаха китари, отиваха на улица Да. Париж, правиха така наречените в кавички кухета и се опитваха да подражава да свирят къде какво са доловили, някаква западна музика, предимно английска, шедоус и не знам още кой, американска музика, което беше трън в очите на тези, които бяха от ОФЕ клубчето, защото на улица Весец имаше три ОФЕ клубчета, а тя не е Да. чак толкова дълга улица, Така е, да. нали? И беше много страшно, едва ли не това е някакво западно влияние. Но в Япония не е имало офи клубчета и моя съпруг е участвал и до ден днешен свири на китара и много обича музика. Той колекционира музика на 60-те и 70-те години. Има над 15 000 диска, има много рядки също дискове, знае всяко заглавие, всяко изпълнение и може би на тази тема много си допаднахме, защото и аз бях в ония години голяма групарка, ако се сещате Да. какво значи Това това. беше термина, да, групар, това беше термина наистина, да. Така, та в този смисъл той обича американска музика, обича филми, да речем, на Уди Алън и така нататък, обича американска литература, но никога не е бил човек, който да се прехласва и да смята, че това е велико и че трябва да има подражание. Чула съм го до сега единствено до Рене и към своята страна Япония. Аз съм, която казвам, паднах днес, ами това нещо ми се случи и казвам какво ми се е случило, че обърквайки пътя с колата, един човек е застанал и нещо си гледа там около колата и аз питам къде се намира мястото, за къде съм тръгнал, един културен център и той само ми прави така с ръце момент, момент, т.е. не може да говори английски, но е разбрал по името културния център, качва се в колата, кара пред мен и в продължение на 20 минути той кормува, за да ме закара до там. Нито ме познава, нито ме знае, но човека ме довежда до самото място. И ей такива неща ми се случват ежедневно, което аз наричам моите уроци. И няма как да не благодаря на тези хора, където много повече ме обичат и уважават, за съжаление казвам, от мнозина в моята страна, където гледат да търсят трън, но не да търсят нещо хубаво, Да. включително било в мене, било в мои приятели и така нататък. Ми не искам война, не искам да враждувам, не искам да ви обиждам. Ама защо трябва да живеем по този начин? Защо този човек може да отдели 20 минути от времето си и 20 да се върне, за да може да ме закара, а някой пита къде е пътя за Цариград и той за Истанбул,
Няма да го забравя това нещо. И той му показва обратна посока към Подуене. И аз казвам, ама чакай малко, защо показваш обратна посока? Не разбра ли? Пита за Истанбул. И той каза, абе нека се мори. Значи да се мъчи. Да. Тоест, това вече е въпрос на семейно възпитание, което аз не мога да възприема. И аз мога да благодаря само моите родители, че наистина не са ме възпитавали в тази посока. И тук вече да се върнем на вашия въпрос, какво е Да. отношението на съпруга ми към Америка. Отново казвам, било литература, интересни книги, той се занимава също с изкуство, известни художници. Той е човека, който е направил 4 изложби на Кристо, които тук припознаваме в България като изменник на родината. Да. Но когато направи колаборация с Исей Мияке, награден от императора на Япония, не само като дизайнер, а като човек на културата, който е с най-голям принос в културата на Япония, тогава на това присъствах, нали, посланника не дойде, аз работих в посолството и като съпруга на моя мъж, нали, правилки тази изложба. Интересното е, че Исей Мияке, с когото имам снимка заедно, той ме е прегърнал, седи до мен и го попитаха дали знае много българи и той каза, не познавам, само два българи, двама познавам, Кристо и Юлиана. Тоест, ето един известен дизайнер, който е приятел и си отваря най-красивия музей, своята галерия 21-21, за да направи изложба на Кристо. Той казва, че това е българин. Тоест, какво искам да кажа? Че няма значение какво мислят хората по света. Българин, американец или какъвто. Той се ползва с уважение. И няма значение американец ли си, патагонец ли си. Важното е ти кой си. И в този смисъл, моя съпруг, когато го питат, така, коя е тя, заставайки до него, не са виждали от дете, може би, съпруга ми, не каза това е Юлиана, моята съпруга, каза, тя е българка от България и почва да се чука така и да се радва, да обяснява. И те, България, България, къде беше България, нали, чудат се малко някой. Той с двата пръста, все едно ще се моли, се чука по гърдите и казва, тук е, тук е. Тоест, единствената страна, за която съм Сърцето. чула, че обича, това е България. И няма как аз да не обичам своята страна, след като семейството ми, моя съпруг обича България, да остави ми моя син, който говори перфектен български език, майчини му език. И тук вече отварям една скоба. Далече съм да съветвам когото и да било. Всеки знае Да. себе си. Но който има смесен брак, съветвам, ако е възможно, нека първо да научат майчиния език. И Децата, така, да. това е отношението на моя съпруг. Единствената страна, за която съм чувал, че обича и че е в сърцето му, това е България. Засегнахте темата за по-известни японци, световно известни, които са жертви, пострадали, или как беше тази дума, хибакуша, нали така, Да. оцелели от атомната бомба. Има една красива, по-скоро може би е, то не е легенда, защото има историческа основа, но в голяма част от разказа наистина има нещо като легенда, да го кажем така, за Садако Сасаки. Да кажете малко повече за тези по-известни личности, свързани с бомбардировките на 6 и 9 август, включително и с историята на това момиче и хилядата жерава книжни. Да, тя се разболява от левкемия, защото най-често те умират от левкемия. Тя всъщност не е хикабуша, защото тя умира, но е вярвала, че ако направи и нанижи 1000 жерава от хартия, оригами, ще успее да оживее. Оригами, да. Да, и тогава целият град и цяла Япония започва да правят такива жерави, защото лекарите казват, че остават броени дни, за да може наистина тя да оживее. За съжаление, тя се отива и умира. Така че има нейн паметник и това е, че надеждата е наистина, която крепи хората. И че наистина тези хора, които са правили тези жеравчета, ами те са все още живи, голяма част от тях, как могат да забравят как са отивали в болниците и носят тия оригами?
Няма как да забравя това нещо. Извинявайте. Другото, което ме впечатлява много, ами известен човек е и този, който в Хирошима на 76 годишен, роден в деня на бомбардировката и оживял по случайност, той решава, че трябва да носи по време на Олимпиадата факела. Той едва върви, но трябва да извърви не знам колко километра, мисля, че километър и 200, докато предаде щафетата на следващия град. И те са го избрали него. Обаче по време на COVID, знаете, Олимпиадата, за съжаление, почти беше провалена заради тази епидемия от COVID. Но няма да забравя, цяла Япония тържествуваше, че този Хикабуша, този оцелял от бомбардировките човек, може да носи факела и избран от кметството той да бъде. И той наистина, за съжаление, тази година почина, но това е един пример за мен за изключително известен човек. Наред с Сасаки, с момичество Садако, което е вярвало, че хилядата жерави от хартия ще спасат и тя ще оживее. Колко е важно, когато наистина имаме такава трагедия, около нас да има хора с големи сърца. И знаете ли какво искам да ви кажа? Всеки в живота може би ще прави малка или голяма грешка, ще бъде обичан или не толкова обичан, ще бъде уважаван или не толкова уважаван. Но когато ти си в тежко състояние, не мога да си представя някой, който може да обърне гръб на другия. Ама може да говориш големи тържествени думи за красота, за Бог, за вяра, за любов, но теб те няма там при човека, който страда, който се мъчи, който в този момент бере душа. Тогава аз не мога да си представя, че този човек наистина е искрен. И единственото, което мога, е да се помоля за него, Господ да прости. Така че това момиче с неговия паметник, и за него съм написала разказ, един чуден разказ, където всяка сутрин една красива млада японка, говорителка по телевизията, минава покрай този паметник и слага по едно букетче цветя. Има такива възрастни хора, и оцелели, или близки на оцелели, или близки на загинали, които отиват сутрин и там винаги има свежи цветя. И това е наистина невероятно усещане. Уха е отдалече и виждаш, че на този паметник, и виждаш, че това дете, това момиченце никога няма да бъде забравено. И в този смисъл искам да кажа, да се престане с тези ужасни думи на неразбиране, нека да не кажа силна дума, на неразбиране, малко име или какво толкова се е случило и така нататък. Искам да ви попитам, вие преживявали ли сте силно земетресение? Колкото пъти е имало тук силни земетресения, все се е случвало, аз да съм на японска земя. И знаете ли кое е най-интересното? Преодолява се уплахът, който е най-често около една минута. Но следващото е много страшно. Вие не знаете дали това е само началото на земетресението и ще последва истинското, в което всичко ще бъде срутено и вие ще бъдете затрупан жив, или вече е преминало. И този ужас, който се изпитва в следващите моменти, когато вече само леко се люлее земята, е незабравимо усещане. То е много страшно, защото не можете да знаете дали това е краят или е началото. Края на вашия живот или живота продължава. Заради това някой ми казва: а, ти си свикнала с земетресението, защото си имала поне 10 пъти. Ми 10 пъти, по 10 пъти да имаме земетресения. Аз или съпруга ми, или други японци, с земетресение не се свиква. И е точно това причината. Дори да оцелееш, след това не знаеш последиците. А те могат да бъдат ужасни. Да. Даже да виждаш как пред очите те пада някой, умира затрупан и ти не можеш да му помогнеш. Ето тези хора с тази болка и мъка живеят. Как може те, вървейки, да видят пред тях един върви човек или млад човек или възрастен, изведнъж се стопява и става една ядрена сянка. Ядрена сянка. Нека да отворим сърцата си и мозъците си и малко да помислим, и ако може да усетим, разбира се, какво са преживели тези хора, и не само оцелелите,
а как цели семейства са си отишли и така нататък. И този велик дизайнер, който е изключително красив, талантлив и така нататък, цял живот е трябвало с неговия полуизсъхнал крак да върви, да се движи, да учи, да следва и да прави невероятни дрехи, да създава страхотни парфюми, да служи за културата, на културата да създава, да е креативен. А невероятно усещане, за съжаление, миналото лято, докато бях в България, той почина, но няма да забравя и разговорите ми с него. Никога не се е оплакал и никога не е обвинил никого. Това е, За което искам да изкуство, кажа. за изкуство говорите, това е последният ми въпрос към вас, защото знам, че имате ангажименти през остатъка от деня. Наистина стана популярен. Аз искам и се да кажем някои думи за това. Филма за най-новия съвременен кинематографичен прочит на събитията, Опенхаймер, филма за историята на създаването на атомната бомба. Стигнали до Япония, какъв е отзвука там? Как се оценява това А знаете произведение? ли, в големите японски киносалони Кинотеатър. филмът още не е стигнал, дори не знам дали е закупен все още, може би е закупен, но не е пуснат по кината. Аз също съм нетърпелива да го видя, искам да видя филма, Много е обязателно, добър, аз съм много добре киноман. направен, по мое скромно мнение. Да, такива са отзивите на мои приятели, добре направен или не направен, аз искам да видя филма. Знаете ли кое е интересното в Япония и в техния менталитет? При тях няма думата нетърпеливост, а те не са прибързани. Винаги има един момент на изчакване. Ето това е основното, което даже се различаваме и вкъщи, съпруга ми и аз. Да. Той е благ, търпелив и, например, аз мога да закъснея 4 часа за среща, той ще стои през цялото време там. А някой път той ще трябва да дойде на среща и ми е горещо и вече ох, не мога да чакам и ще закъснее 10 минути и аз казвам, ама Къде си? къде си, защо ето ти закъсня? Колко тогава ми става съвестно, като си припомня колко време в годините той винаги ме е чакал и никога не е възразил и никога не е казал една дума на упрек. И в случая за този филм искам да ви кажа, че те отново изчакват търпеливо отзивите по света, искат да видят все пак какво е отношението към филма и може би чак тогава ще бъде пуснат филма в Япония, Разбирам защото ви, за да. японеца все още е по-важно не самото създаване на атомната бомба, защото А самият последиците, да. министър, самият Труман, избран през април, не е знал вече, че има разработена такава бомба, а за тях е по-важно следващия етап. Това, за което през цялото време говорихме, Без, да. оцелелите от атомната бомба, за тях това е важно. Добре, добре. Вие сте автори на няколко книги. А Кои три са те? само до момента. Е, три книги, да. Кои са заглавията да ги потърсят нашите зрители в книжарниците? Надявам се, че има ги. Моши Моши Япония, първата книга, която означава, освен моши моши ало, означава извинете, с какво мога да ви помогна, имате ли от нещо нужда? И Да. точно това заглавие води нататък останалите 61 кратки разказа, Разказ, в да. които разказвам, ако някой човек има от нещо нужда, а ние винаги имаме, това са моите скромни уроци, това са истински истории, с които аз съм видяла, сблъсквала в Япония и ги описвам в тази книга. Втората книга е Уки Уки Япония. Това е красивото чувство, с което живееш, да създаваш радост на хората. Защото можеш да живееш като битник, можеш да живееш сам, можеш да живееш в омраза, но когато живееш, за да създаваш, а не да рушиш, и създаването е винаги свързано с любов, най-вече с любов, тоест втората книга е една книга за любовта, за създаването, а не за рушенето. Казва се Уки Уки Япония, това означава и Уки Уки. И последната книга, която излезна преди година-две, Сам Сан Япония, значи мек, топъл, слънчев лъч, който призорите събужда, дава ти едно приятно чувство, ставаш, поздравяваш близките, излизаш на улицата, поздравяваш съседите и това чувство продължава през целия ден и този топъл лъч гали сърцето ти и ти дава желание за живот и да продължиш нататък с много любов и с много радост.
Стана Саня Тония е последната книга. Юлиана Антонова Мората, дипломат и писател в контракоментар, разговор по повод 78 години от двете атомни бомби, Fat Boy и Little Boy, хвърлени на 6 и 9 август 1945 година на двата японски града Хирошима и Нагасаки. Изключително съм ви благодарен за този емоционален, съдържателен и красив разказ за съвременна Япония, за начина по който обществото преработва, да го кажем така, травмите от онова време. И разбира се, този оптимизъм, аз съм впечатлен от вашия, може би защото наистина моя мироглед е по-скоро тукашен, наш балкански, свързан с нашите нрави и проблеми ежедневни, оптимистичният поглед върху живота, независимо от мрачната дата, която обсъждаме. Юлиана, благодаря много за този разговор. За мен беше наистина изключително интересно. Оставям вратата отворена за нови теми, свързани с годишнина от аварията в Фукушима, и не само, и други теми имаме. Разбира се, Япония в политиката днес, геополитиката, международната политика, но това са теми за по-нататъчни разговори, не по-малко увлекателни, но извън конкретната пряка връзка с конкретната тематика днес. Благодаря ви много за този разговор, наистина. Изпращам ви обич и бъдете смел. Благодаря много. Вие бъдете здрава, както говорихме в началото, дълги години да пишете и да радвате своите читатели с своите разкази за Япония. Благодаря наистина много. Лек ден. Благодаря ви от сърце. И на вас. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Един изключително красив, съдържателен, хубав разказ за днешна Япония, за травмата, за бомбардировките над Хирошима и Нагасаки през 1945 година, 6 и 9 август. Днешният ми събеседник, дипломат и писател Юлиана Антонова Мората, разказа своето впечатление, своето разбиране, своите знания за именно Япония днес, а и Япония тогава и през целия този период. Десетки хиляди жертви, над 100 и колко казвате, над 100 хиляди оцелели днес, около 80-85 годишни японци. Аз наистина съм впечатлен от разказа на Юлиана и съм и благодарен за това, че отдели близо час на контракоментар и на зрителите на контракоментар да разкаже това. Важно беше и смятам, че необходимо дори беше да обсъдим тази дата в точно такъв чисто човешки, дипломатичен и също време и поетичен писателски език. За днес приключваме. Благодаря за това, че бяхме и тази вечер заедно. Направете така, че контракоментар да бъде по-популярен, да стигне до повече хора, включително и този красив разказ от днес. Споделете видеото, поканете свои приятели, сложете по един лайк, напишете коментари. Аз с интерес ще прочета вашите отзиви за всеки един епизод, за всяко едно съдържание в контракоментар. И разбира се, контракоментар продължава да е видим, продължава да съществува заради вашата подкрепа, благодарение на вашата подкрепа през Patreon, през PayPal, през YouTube платформата, membership или членство в канала, или просто като ползвате другите две възможности, Super Chat и Super Thanks, отново предоставени от YouTube, по време на живото излъчване и когато гледате епизодите на запис. Това е всичко за днес. Ще се върна там, откъдето започнах. Мои партньори и рекламодатели, Културен център G8, място за художествено европейско кино, независимо кино. Вижте техния рекламен спот. Веднага след това се разделяме до утре и следващия епизод в Контракоментар. А Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. Ето ги G8. И да, с това приключваме за днес. Това беше днешният епизод на Контракоментар, посветен на годишнина от атомните бомби над Хирошима и Нагасаки.
и един изключително красив, живописен, емоционален разказ от Юлиана Антонова Мората. Благодаря за това, че бяхме заедно. Потърсете нейните книги, има ги в книжарниците и да, сигурен съм, че ще научите още нещо за тази изключително интересна държава, страна. Благодаря ви, ще се видим утре с поредния епизод на Контракоментар. Бъдете живи и здрави, лека вечер и късмет!